Вие сте с предаването от Иван и днес в съвсем работна среда ще си говорим за безопасното управление или не знам как да се изразя в смисъла на карането на колело, но управлението на колело, защото е много важно да знаем как да се пазиме живи и здрави, когато се качим на две колела, особено в пандемията на толкова много инциденти с млади хора, които дори губят живота си понякога, когато карат тротинетки, които развиват много по-висока скорост, отколкото колелата. Днешният ми гост има интересна биография, но ще се спра на тази, която ни събира днес. Нейната страст, хоби и любов са колелата. Това е и нейният бизнес, понеже темата бизнес винаги е важна и грабва. Тя изкарва прехраната си това, че прави нашето шофиране на автомобили, не на коли, перфектно и го прави с любов и здраве. Това е Жени Духовникова. Жени, благодаря ти. Здравейте, Андрей. Ами да си говорим за това първо, как избра да ремонтираш, реставрираш и правиш колела, които радват велолюбителите. Като цяло е бизнес, предаден от баща ми. Много малко съм тук. И така бе, едно по едно нещата започнаха да си върват и аз вече да се адаптирам като цяло към велосипедите. Така започна страстта ми, вече с ремонтите. Това е общо взето. Ние сме в началото, даже той вече кипи на сезона на велолюбителите. Те активно участват в движението, но кои са основните съвети, с които да започнем, за да могат все пак, както излизат здрави, да се прибират здрави? Не са малко инцидентите на две колела. Да, като цяло имаме много добър артикул, да имат мигачи. То е устройство, което е комбинирано с мигачи, с автоматичен стоп, което е много добре да имат всяко едно колело. Особено градските, не специално планинските. За градските условия е хубаво да има такова устройство, за да знае всеки, който кара зад велосипедист, че да знае този човек ще завие наляво, ще завие надясно, което дава много добра индикация. И според мен това ще намали всичките тези инциденти. Ти от години наблюдаваш тенденциите. По-бързи ли стават колелата, особено когато са комбинирани с електрическо задвижване, и на това ли дължиме толкова много инциденти, или просто ние колездачите, защото знаеш, че аз самия съм такъв, не внимаваме много, когато се качим на пътя и не спазваме, макар и не много добрата, но такава инфраструктура, обособена за каране в градски условия. Да, електроколелата наистина вдигат голяма скорост, което наистина предполагам, че е прецедент за катастрофите по улиците и за инцидентите. По-добре е да се кара внимателно и на две обикновени колела. За мен това е мързеливо колело, така го наричам, което е с двигател, който е с бензин, било то с електро. Това за мен е мързеливо колело. Значи колелото трябва да ни запали страстта, да помага за здравето, психическото дори, за тренировките. Като цяло колелото е с тази цел, според мен, освен нали, за придвижване от точка А до точка Б, с което може да направиш и с колата. Аз съм си фен на колелото. Колата дърпа ти пари за бензин, паркоместа, сини зони или лави зони, знаете как е. Знаеш, докато колелото, според мен, е много по-добро. С него можеш да спестиш наистина пари и да имаш доходите да не ти отиват един вид за колата да си поддържаш. Това исках да кажа. Добре, но той поддръжката на колелото не е толкова ефтина, защото гледам, че масово се карат сравнително нови, ако не чисто нови, полупрофесионални и шосейни колела и такива, които са комбинирани за градско и планинско каране. Скъпо удоволствие ли е колезденето? Не, има бюджетни колела, които са си добър вариант и не са толкова скъпа поддръжката. Значи при колелото специално, главното, което при мен идват клиенти, е пукането на гума, което е 15 на лева с смяната, с гумата. Монтажа става за 10 на 15 минути, в зависимост дали какво има като цяло на колелото. Идват тук и с електроколела, по-трудно е, по-тежко е колелото. Главните консумативи, освен на смяната на гумата, са накладките на спирачките, на дисковите, на хидравличните спирачки. Това са неща, които са абсолютно бюджетни.
примерно една кола, ако стръгнем да смятаме, предполагам, аз не съм шофьор, че около 200-300 лева, ако не се лъжа, е застраховка и така нататък, бензина, задръствания, всичко това и нерви, и пари се дават, което според мен е грешно. Най-добре си е в градските условия колелото. Това е моето лично мнение. Добре, как да се предпазиме от тези инциденти, които най-вече при младите, но и при някои по-възрастни се случват. И аз и ти членуваме в затворените общности на групите в социалните мрежи, най-вече Мета, Фейсбук и разбира се новите Viber групи, новите TikTok канали. Те съветват, ама много често, колкото и съвети да даваме, има пострадали, даже някои пъти има и загуба на животи. За съжаление се случва. Има жилетки светоотразителни, говорим за вечерно време. Както споменаха мигачите, които са много добър артикул за към всяко едно градско колело. Каски, които не са тежки, стават и за лятото, за зимата може би по-малко се кара. Олекотени каски са, което също може да предпази. Има налакътници, има наколенки. Смятам, че това би наистина така подало един добър сигнал за всеки, че ако падне, няма да се нарани. Добре, но въпреки това прекаляваме ли с скоростта, която развиваме в градски условия и като изключиме предпазни средства, които се радвам, че обръщаш внимание на тях, защото всеки си мисли, взимам го колелото, качвам го без значение как съм обличен, завъртам педалите и тръгвам, а то не е съвсем така. Аз специално съм падал и то тежко поне няколко пъти, предвид на малко по-едрата ми структура. Ако не бях с каска и ако не бях така сравнително добре оборудван, бях с колездачен клин, може би нямаше да ме има. Като цяло трябва да се кара внимателно, наистина. И това трябва от малки да го знаем. От малки. Значи, как точно да... Но главното е това. Да пазиме себе си и да подаваме сигнали на хората зад нас, които шофират. Добре, ама и ти сама си стала жертва на инцидент. Внимават ли и другите участници в движението? Пешеходците, които са все по-нервни, автомобилистите, които винаги бързат за някъде и не се съобразяват, че пресичат велоалея, че има специални обособени вече светофарни уредби за колездачите. Те просто си карат. Значи, тук абсолютно всички грешат. Колите, които бързат винаги да минат на пешеходна пътека, при положение, че има човек там. Бързат пешеходците, които трябва да пресичат на пешеходна пътека, която има трамвай, който винаги е с предимство. Преди пешеходец трябва да мине трамвая. Това много малко хора го знаят. Аз лично съм питала. Велосипедисти минават на пешеходна пътека без да слезнат от колелото, което по правилник трябва да слезеш от колелото. Дори не от всичките страни, пътека. дори не да. Значи правят, всеки един от шофьорите и пешеходците правят такива грешки. Значи как да се стопира, трябва много внимание. Може би трябва някакви закони, специално глоби. Чувала съм, че са глобявани хора, между другото. Не знам дали някой не го е така казал, но мисля, че съм чувала за пешеходец, който е преминал не на пешеходна пътека и е изгорял с 10 лева. За колездачи чували ли са били глобени? За колездачи, да. Също съм чувала. 15 лева му е била глобата, че е минал на пешеходна пътека с колелото. Без да слезне от него, без да го бута, просто си е погледнал е наляво, погледнал е надясно и си е минал. Добре, какво ще кажеш за тези пък, които карат колела в парковете и си мисля, че са най-малко на Tour de France или на друго състезание? За парковете там главното, според мен, е за децата, за кучетата и наистина не трябва велосипедиста да си смята, че там е неговия рай. Значи велосипедиста по-скоро е по по-отдалечени места и аз не знам, може би по планина или някъде, където няма толкова много деца. Значи много деца са блъснати наистина от велосипедисти, са пострадали. И такива случаи има, знаеш. Предполагам, че там също трябва да има някакви ограничения, трябва да има повече велоалеи, което ние нямаме. Наистина нямаме. Да, лоша е инфраструктурата. Точка А до точка Б, да. Или пък има велоалея, на която в средата на велоалеята имаме колче или дърво, или и как да минеш. От другата страна минават хора с дете, с количка, тротуара е тесен,
една жена, примерно с детето и с било то приятел, мъж, приятелка, те не могат да минат всичките. И някой си решава, че ето тук има дърво, велоалеята му. Може да блъсне абсолютно всеки. И там всеки е с предимство. Всеки си мисли, че е с предимство. Което главно на тротуара пешеходците са с предимство. Те дори на нашия тротуар карат с колелото и си смятат, че тук като имаме магазин за велосипеди, че те са с предимство. Което е абсолютно глупаво. Но се случва и това. Значи и тук карат така по същия начин. Тясно е, нямаме велоалея, в центъра на София сме. И наистина велосипедистите наистина няма къде да карат. И въпреки голямото им желание. Да, въпреки за това те явно избират парковете. А какво ще кажеш за това, как да се предпазим да не ни откраднат колелото, защото и ти и аз сме били жертви, а пък и непрекъснато четем, освен за происшествия с колездачи и за откраднати колела, които, слава Богу, от време на време се намират, защото много хора карат специфични колела, които лесно се забелязват. Ако попаднат на пазар, някой сигнализира и така колелото стига при своя стопанин. Но, например, ако си загубил гаранционната карта и друго, какви са твоите наблюдения? Как да предпазим колелото от каране? Защото ти казваш, че с него, с колелото, по-лесно се предвиждаш, но така иначе трябва да влезеш на работа и колелото остава някъде. А камерите не винаги са достатъчна предпазна мярка. Да, това е така и дори на една камера също не може да се види. Има доста такива начини. Моя личен начин, когато се предвиждам с колело, за да забавя крадеца, е да обърна колелото си наобратно, на седалката и на самото кормило. Втория вариант има, в момента тук не знам точно. Да, между другото, уважаеми зрители, извинявайте, че направих уточнението. Ние се намираме в ателието, защото то си ателие на жени, в което всеки може да ремонтира своето колело. Накрая ще кажем къде се намира тя. Извинявай, можеш да продължиш. Има катинарчета, които са много мънички, хващат самата верига и заключваш просто. Третия вариант, който в момента е много така, се опитвам да го разпространа, е аларма. Значи има в момента са направени аларми, те са от доста години, аз някой път забавям. С дистанционно заключваш, както на колата. Това устройство седи под седалката на велосипеда. Натискаш си заключване, влизаш си в магазина, пазаруваш си. В момента, в който някой само го докосне и колелото мръдне, започва да пищи. Което също е един много добър... Нещо като на тротинетките, ако не си ги платил. Там по-не съм запозната, но предполагам, че да, нещо такова е. Това е също... Сега, предполагам, че има още много варианти, в момента не мога да се сетя за... Но това е, обръщаш колелото, може да закопчаеш веригата, може да закопчаеш каплата заедно с самата рамка, нали, при тръгване на човека, който е решил, че ще става новия собственик на велосипеда, да го спре това нещо. Точно го спъне. Защото сме чували за много истории, в които има десетки вериги, които остават с предната капа, пък те крадат задната част, така че да ги посъветваме как да го заключват. Има бързи връзки на каплите, които не ги препоръчвам, точно поради това случващо се нещо. Но за всеки случай 2 катинарчета, едното с задната капа през рамката, второто катинарче с предната капа е може би най-добрият вариант. Въпреки че крадците вече крадат дори колче с седалка, което е на бърза връзка, откачат и излизаш от магазина и нямаш седалка. Да не са без нищо. Да. Дори това съм. Да, не са много тия случаи, но явно има нова мода в кражбите на колела. Да, така е. Какво помниш от детските ти години? Тук сме сложили едно малко колело, но то, както кажеш, започва от люлката обучението на 2 колела и на повече, когато има помощни колела. Ти как така се връщаш назад във времето? Ти каза, че отраснал в тази среда и все едно колелото е нещо като твоя втори подвижен дом. Да, от много малко карам колело. Спомням си дори местото, на което баща ми ме учеше. Вместо с 2 помощни колела, слагаше едното от дясната страна и ми казваше, ще залиташ само надясно. После го махаше, слагаше от лявата страна и викаш, само наляво ще залиташ. Да. И така, в един момент той просто ги махна и аз карах. Просто се случи. Някакси доста бързо. Аз смятам, че всяко едно дете трябва да мине точно така с едно колело, че това е баланса.
Значи, ако детето може от малко да кара колело, смятам, че това ще го води в живота. То ще се научи да пази баланс между лошото, между доброто, че ще направи разлика. Поне при мен така се е случило. С такава мисъл съм до ден днес, че колелото е един хубав баланс за старт на живота. Той има много анекдоти и шеги за колездачи. Една от тях е, че минали рога на колелото, кормилото от някъде е като котката, значи цялото ще мине. Ти имаш и друга така шега, в която да споделиш с нашите зрители? Специално не за велосипедите не съм... Колкото и да съм в тази среда, не сме си говорили нито за вицове с някой. Може би сме, но в момента точно не мога да се сета. Сигурно има много, ще се захвана да ги прочета, ако правим друго интервю. Да, разбира се, темата за колелата винаги е важна. Сега да ти задам и този провокативен въпрос. Ясно е, вече има няколко човешки живота загубени на подобното на колело предвиждащо средство, именно тротинетките, които не са толкова ефтино удоволствие. Какво е твоето мнение за тях, тъй като явно бях наскоро в Пирогов, за съжаление, дори сестрата, която приемеше поредния млад пациент, паднал от тротинетка и бутнал от тротинетка, не разбрах, каза, че няма дежурство без пострадал от тротинетка. С колелата е много по-малко, разбира се, ще кажеш и за това, защото карането в градска среда е много по-различно от карането на магистрала. Често като шофирам виждам хора, които си карат по магистрала, все едно някой ги пази или за моторите шегата е не карай по-бързо, отколкото може да лети твоя ангел, за колездачите вероятно е не по-различно. Точно така, иначе при тротинетките вероятността да паднеш с тротинетка е много по-голяма и това нещо идва от самия размер на гумата. Значи, когато една гума е по-малка, тя е по-малко маневрена, при по-голямата гума е по-голяма маневреността. Това е една от причините. Другите причини са същите като при колелата. Карането без да се огледаме, пешеходни пътеки минаваме, по тротуарите караме. Тук редовно и тротинетки минават по същия начин. Не пазят нито себе си, нито околните. За мен тротинетката, може би някой ще каже, аз си ходя на работа с нея, добре ми е, мога да си я гушна, да си я прибера в офиса. Да, така е. Наистина е така. Но са по-опасни от велосипедите. Това е моето лично мнение. И ефектът е нулев, защото ти само се предвижваш, докато ти каза за колелото, то е здраве. Да, с тротинетката ти си караш, возиш се. И аз мога да се воза, нали? Същото е като в колата, само че там нямаме толкова бензин, имаме ток. Наистина въздух повече се дишва, но колелото си е наистина здраве. Като цяло, абсолютно всичко ти заздравява. Спорт си е, движение, забавление, баланс, както казах в живота. Колелото си е колело за мене. Нали, с тротинетките ясно, че много инциденти стават, за което ние не можем да направим нищо. Може би трябва да има някакви други закони. Като казаш закони, какво би препоръчала, за да нямаме толкова много происшествия като цяло, защото ние също участваме в движението като граждани, като пешеходци, като велосипедисти, като всичко. Стъпим ли извън нашия дом, излезем ли дори като возещи се в градския транспорт, също участваме в движението. Да бъдем по-внимателни и да си даваме повече път. Наистина може някой да бърза, нещо да се е случило от човека, нещо да има проблем да бърза, да бъдем по-лоялни. Това, не бъдем ли добри и лоялни, инциденти ще бъдат много повече, според мен, което е един от факторите. Внимание и лоялност. Това и да не се бърза, колкото е възможно да не се бърза. А ти каза нещо много хубаво за поддръжката, но трябва ли да се въведе според теб задължителен годишен технически преглед на колелата, защото знаем, че зимата те са по-малко предпочитани, седят в мазета, раздясват, гумите се напукват. А пък знаем, българина за колата се грижи повече, отколкото за семейството. Дали е така при колелото или не е толкова масова практика поддръжката и грижите за този двуколесен превозен уред? При мен лично си идват горе-долу едни и същи клиентите. Първо започвам да развивам по-различна дейност пак в велосипедите. Като цяло с ретро колела се занимавам.
Какво да ти кажа? Там, може би да, но това трябва да бъде началото по-скоро на зимата и хората, които карат зимата. И то защото вече ти цяло лято си карал и си амортизирал какво ли не по колелото. И ако си решил да караш зимата, наистина трябва да си направиш един хубав преглед за накладките, за гумите. Специално гумите има зимни, има летни. Да, ето да знаят нашите зрители, че има такива. Да, има такива и освен при колите и при колелата. Може би това може да се направи, но пак казвам, предполагам, че е по-добрият вариант да бъде за зимата, който кара зимата. Защото за лятото по-сух сезон е, по-нормално е да се кара. Тогава повече обръщаш внимание, когато шофираш велосипеда. Караш. Да кажем така и за ретроколелата. По-скоро мода ли или има нещо, с което хората, които си купуват старо колело или имат, подтикват себе си да го реновират, да инвестират в него? Ретрото колело си е ретро колело. Според мен е много по-здраво от новодошлите, които са колела. Като внос, като части, като издържливост, като то било нещо малко. Обаче с намесата на човека, който се е опитал да го направи, стигаме до основен ремонт, което не е 5 лева, ами 50 лева. Примерно ти казвам. Да. Имахме последния случай, тук беше с една вилка, някой нещо беше правил. Тя е абсолютно срязана. Абсолютно, което... Сам си е изрязал с флекс, предполагам. Тя е тук някъде. Я преместих преди малко, за да направя тук место, не знам къде. Тя просто се е срязала. Ето я там, ако я виждаш как е счупена. Това е другото нещо, което искам да вметна, че много трябва да се внимава. Значи има бюджетни части, които може да си купиш за един велосипед. Бюджетни и качествени. Има обаче неща, с които не трябва да се прави шега. В смисъл, не шега, не трябва да се прави изключение, исках да кажа. И то е, примерно, ето ти този пример с вилката. Вилка, която е 20 лева, по-добре да си купиш вилка за 120, нали, по-различно е. А за тези, които не знаят какво е вилка, пишман, поздачите, кажи им какво означава вилка. Най-просто казано, предната част на велосипеда, която държи каплата. Ето, уважаеми зрители, научите какво означава вилка. Лека по лека трупате опити като колездачи, които разбират от ремонти. Да. Така че има неща, с които не се прави шега. Също това важи за педалите. Човек може да си купи по-бюджетни педали, които при по-бърза скорост да натиснеш, да се счупи така нареченият курбел, който държи педала и желязото може да ти влезе в кръка, което е опасно, също се случва, или пък венеца. Има бюджетни и качествени части. Едно от тях са гумите. Това е лично мое мнение. Специално вътрешните гуми. Значи, ако външната гума трябва да не е толкова от бюджетните. Тя си има там, да не е от 5 лева, примерно. Трябва да е нещо хубаво, наистина здраво. Вътрешната и прясно гума за гумата е важно и да е прясна. Да не е на 20 години, намерил си я случайно в мазето, слагаш си и мислиш, че какво толкова има, не е карана. Да. И тогава вече за вътрешната няма такова значение. Защото обратния вариант може да помислим е вътрешната гума да е за 100 лева, па външната да е за 10 лева. И какво се случва? Нещо много малко като бабини зъби ти пука гумата. Нали? Така че гумите са едно от важните неща също. Разкажи накрая на този, надявам се, не последен наш интересен разговор, някои от интересните истории на две колела. Ти, предполагам си, карала на по-дълги разстояния, разбира се, и в градски условия има си не един и два инцидента. За инцидент най-дългото ми каране при инцидент, мога да ти кажа, излизайки от едно заведение.
как паднах с 20 солово колело, което е такава гума. Трябваше да го докарам от точка А до тук, за да го ремонтирам, да го направя. Това беше най-дългото ми каране от 1 метър с чупено рамо. Така че молбата е да се кара внимателно. На мен в случая ми падна кръвното, не ми беше окей. Това беше лятото. Това ми беше един от най-тежките инциденти с чупене на ключицата, т.е. не на ръката. И въпреки това стигна до твоето ателие тук? Стигнах до друга дестинация, Пирогов. Исках веднага да правят операция, аз не се съгласих. След 1 месец реших, че ще хода да си правя операция. Мен по-скоро беше страх от опойката, не от самата операция. И се оказа, че рамото ми е с 7 парчета щупено, още повече. И ти си изкарал 1 месец така? 1 месец изкарах така. И си карала колело през това време? Не, но идвах на работа. Това е забавно. Баща ми много искаше да ме набие, че съм си чупила рамото. Това е отделен въпрос. Хората, които познават колелата и го работят, даже са такива работохолици, че и при травма работят. Не спирам. Идвала съм тук и с цялата в гипс, с разтегнат менискус. Тогава вече идвах с колелото. Качвах се на колелото и с един... Въпреки болки? С целият ми крак беше отгоре до долу гипс. Не можеш да го свиеш. И само не спираш да ме впечатляваш. С един крак връщам педала. Не, че това е добрият модел за подражание, но все пак ето здрав дух в здраво колело. Ти промениш поговорка. Случва се. Най-важното да го оставим за накрая. Направи си само реклама. Къде могат да те намерят? Казахме за твоя TikTok профил Жени Байк. Освен това имаш и Facebook страница. Как може човек да дойде? Да, Facebook страницата. Нашия адрес е София, булевард Стефан Стамболов, 24 в Безестена вътре. До пазара? Да, до нас има корнизи, има златарски магазин, приятели. Браво. И така. Много хубаво е да рекламираме такива занечийски неща, защото професията реставриране на ретроколела е трудна и не се среща често. Пожелай нещо на нашите зрители. Все пак сме във вихара на лятото, юли месец. Как да карат, как да не карат, какво да не правят, защото тия неща, които ги каза, не се препоръчи да караш с чупена ключица, с гипс. Разбира се, не са. Опасно колелото не може да почака, то няма да избяга. Знаем, че човекът се научи да кара колело, то е за цял живот. Значи, като цяло да им пожелая да са здрави, внимателни, лоялни и всеки може да прави път на всеки останал човек, който е на улицата, било то с кола, било с тротинетка, било пешеходец. Главните неща са това. Жилетки да слагат, специално за велосипедите, да си слагат жилетки, каски, да спазват дистанция да спазват дистанция. И пак казвам, най-добрият вариант е стопчето, което е и мигачи, да знаеме, да информираме хората. Не е нужно да се криеме, че ще завиеме надясно. От кой се криеме? От нас. Единствено от нас. И така също... Да, а удара с това нещо не е много приятен. Не е приятен. И обикновено завършва в спешното. Едното е в спешното, другото е при мен с капла номер 8. Това е хубаво, ако е само материално защита е добре. Не го казах в този. Просто едното, така иска да кажа, не е добре да се ходи в спешното. Има случаи, в които наистина човек е ударен с колело и каплата е на осмица на човека, нищо му няма, което беше много добре. Добрата развръзка. И това беше преди няколко дни. Да. Браво. Ти все пак каза, че е по-добре да е материална щетата, отколкото физическа. Уважаеми зрители, опитахме се да ви преведем в света на колелото от спицата през каплата до седлото, до вилката и до всички важни неща, така че колелото също да е в изправност. Не си правете експерименти, не се правете на повече колездачи от хора, които това е техния живот и най-вече пазете се, както каза Жени. Имах удоволствие да бъда неин гост в нейното ателие. Разбрахте къде може да го намерите, за да търсите съвет за вашето колело и вашата безопасност като участник в движението. Аз съм Андрей Велчев, а днешният ни гост беше Жени Духовникова. Благодаря и, че беше с нас и на вас благодаря. Последвайте ни в нашия YouTube канал, следвайте канал 3 и разбира се Любословие БГ. Хубаво и безаварийно лято на 2 и повече колела.